Колко струва годишно да имаш кола в България? Покупката на автомобил е само върхът на айсберга. Ще направим детайлен разчет на годишната издръжка на кола в България. Ще използваме като пример Шкода Октавия 2 литра TDI с мощност от 150 конски сили, Евро 6 от 2018 година, регистрирана в област Варна. Задължителни разходи. Данък на автомобила. Зависи от мощността, годината, евростандарта и общината. Пример за Шкода Октавия. От описанието 175 лева. Годишна винетка 97 лева. Годишен технически преглед 80 лева. Задължителна застраховка. Гражданска отговорност 320 лева. Задължителни разходи около 600 лева. Автокаско е застраховка по желание. За примерния автомобил Шкода Октавия цената е 1200 лева за една година. Обслужване и поддръжка. Смяна на масло и филтри. Всяка година или на определен пробег. Цена на части и труд варира около 300 лева. Гуми. Смяната им 2 пъти годишно струва около 100 лева, а веднъж на 3 до 5 години трябва да купувате и нов комплект гуми, което е около 800 лева. Сервизирането на ангренажното задвижване и автоматичната скоростна кутия също е сериозен разход, макар и не годишен. Непредвидени ремонти. За всеки автомобил е добре да заделите фонд за проблеми по ходова част, съединител, спирачки и други. И още разходи. Гориво. Това е най-големия разход. Примерна сметка за 10 000 км годишно, при 7 литра на 100 км среден разход и цена от 2 лева и 50 стотинки за литър дизел. Сумарно разхода е около 1800 лева. Автомивка и измиване външно и вътрешно – 30 лева. 2 пъти месечно. Годишно това е около 700 лева. Също така помислете за паркинг или зона, ако е необходимо. Преди покупка направете много добре сметката дали годишната грижа за автомобила отговаря на вашия бюджет. Как можем да ви помогнем? Ние ще проведем разговор, за да разберем вашите нужди и бюджет. Ще търсим, оглеждаме и договаряме вашия нов автомобил. Ще съдействаме до затваряне на сделката при нотариус, както и пред КАТ, застраховател и за първоначалното обслужване. Потърсете ни SuperHelp.